избягвате атаките и го разцепвате. Не се бутите в ударите му, защото няма да ви прости. Определено ще ви на шока канча. Но не е чак толкова труден, понатам има и по... Ааа, шит! Понатам има и по-гадни басове. Просто научете какви атаки имат и научите ли атаките на един бос, знаете какво да правите, кога да избягвате, кога да нападате и кога да веселите, но надалечко. Това е цаката на... О, фак! Това е много разно. Това е цаката на такива... О, шит! Цаката на тия игри! Отивате, удрате го, бягате... О, фак! Само го избягвате и така. Брутално. Тук помпам копчето. Малко анимацийка. Штра! Това направо го разцепим. Смъртта е бруталист. Пълен. Трябва да изчакате да се изправи. И матването да продължи. О, ми имам по 10 кръва, брат. О, ши! Ааа, много е гадна тази атака ще имам. Как го завърта този комплект мъч там. Его е бак, чайте им ли? Аз после им отвари мога да използвам. Оооо, фуки, фуки. И да, в края почва да използва предимно тази атака. Някакво отчаяние и тая шибана атака. След малко ще пия някакво... Да. След малко ще пия отварка за кръ... О, шит! Фак! Мале. Много неприятно. Много неприятно. Ео е, копале! Добре, време е да пия отваря. Да. Ела бе, бухук. Ще умреш вече. О, шият. Няма да ме пиеш от по-бре. Зерник. Его, на един балдър е. Уоу. Дейът! Деф е брутален просто. Много. Много брутален. Аре, бил. Право му разцепи манерката. Деца вика. О, сега той е шибаняк. Наред. О, вземи тоя демидж. Направо, направо загива той. Сега този амулет се чупи, гледам нещо. И шарпнелите отиват и идват и се забиват в деф. Защото има разни тайни в този амулет и за да не се загубят, шивания магиосник му ги заби на него в гърдата. Дясната. И така. Това беше този епизод, мои млади падалани. Ще го разлесим на две, защото на 15 минути. И така. Ай, ще видим това клип, че ще го разгледа тогава. Абис.
returned to the nothingness from which they were formed. But others linger for eternity on the brink of annihilation. That creation might be balanced with destruction. And in the final moment of battle, death was banished to one such world. In the autumn of its life, yet not far from the darkness. Където оня магиозника ми показва през портала, с където е дървото на живота. Мали! Той е един от създателите, или The Makers, както се нарича. Разни древни същества, създали светове, оръжия и какво ли още не е. Но той му казва сега, че света е умира от corruption, това е поквара, зло, което се разпространява и поглъща все повече и повече света и го изяжда отвътре навън и го унищожава. Ето ги първите копелета, които трябва да убием майка му стара. Сега много е като тоя пич на тази тия ни баше трепа. Много такива пичове. О, ще ли идват бе? Ох. Те имат една атака, която не мога да си избегне, също не мога да спреш, трябва да избегнеш. Добре, разбих, какво пуснаха? Някакви... Воу! Чакай малко. Ще си сложа като второ оръжие в тия да ги намерих. Защото са бързи. Не правят много демидж, обаче са бързи. Уварин! Мале. Ой, копале! Да. Трябва да намеря някаква си сестра там от Forge Sister, някаква си. Трябва да я питам за огъня на планината. Добре, ще го питам... Ще го питам той кой, ти кой си. И кой си ти да командваш ездач? Ха-ха, нахакан. Той каза, че е създател, че е много стар. Много-много стар, още от по-стари от някакъв си... Някакъв си... Някакъв съвет, който е направил, нали, Дев Ездат и другите там. Сега го питам за... И е създал разни светове, сега го питам за дървото на живота. Питам го защо, нали, едва ли не го търса. И се му казва, че трябва да възстанови човечеството и да докаже невинността на War. На война. Да. Нахакан бе. Да, пак ме предупреждава за покварата. Злото, което поглъща този свят. Добре. Ще вземе... Тук има един чест. О, левел качих. Добре. Че е, това е много добра. Значи имате два варианта да развивате героя си, нали, Дев. Харбинджер, което се специализира в меле атаки, нали, в близък бой, и Некромансер, което се специализира в магии, отдалече, съживяване на разни зомбита
които да се бият за теб и така нататък. Но аз ще го играя само на Harbinger, защото ми хареса повече. И сега ще видим какво ми е в този чест и най-вероятно ще ставам край на клипа. Skill point. Добре бе, качи го този skill point. Да, знам, че имам телепорт с ваш. Резюм гейм, така. Не сам ми казва, че като използвам магиите ми хаби раз или нещо като мана и така нататък, което не знам. Какво има сега тука? Охо! Някаква като броничка падна. Да, повече дефенс ми дава. О, и повече експириенс. О, ес. Много добре изглеждам. Добре. И това беше за този епизод, мои млади падалани. Ще чуем следващия път. А тогава Нексиото бъде с вас и ще се срещнем в следващия епизод, в който ще продължим да следим какво прави Death!